Айде, добър ден от нашето стопанство. Ето ми ги моите любими патици, които нема ги трепа. Това е водичката. Тук им сложих малко хлебче, да си гледат каменица. Ето, хубава гледка имаме. Гледай какво става. Ето го и Кадир. Ето го Петлю, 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 Петлю. Къде си, бе? Айде! Ево да си играме. Ево да си играем. Какво? Не щеш ли? Ти пъй ти! Къде са котките? Къде са? Та така. Ето храната на нашия приятел. Вижте. Вижте с какво се храни. Ето, това е свински джулан. Ситно нарязан свински джулан. Така. Отделно ще му сложим и гранулки. Ето и гранулките. Чоки. Ето му апартамента. Имаме си газ. Той си има кухня тук. Тук му е спалната. Според мен е горе-долу добре. Не съм му измел, ама защото е студено. И така. Ша-та-та-та! Айде!